Готови ли сте? Не, чакайте. Малко по-бавно. Така. Диси. Да. Само секунда. Да, готови сме, работим. Господин Тодоров, да кажете каква процедура започва община Стара Загора днес, колко къщи ще бъдат съборени? Това, което правим днес, е продължаване на политиката на община Стара Загора по премахване на незаконното строителство, което заварих като станах кмет при 13 години. Така че в момента общината работи много активно да довърши тази политика. В момента имаме премахнати 450 незаконни постройки в квартал Лозенец. Знаете в какви мащаби се беше разгърнало незаконното строителство. В момента имаме издадени 150 заповеди за премахване на незаконни постройки. Това е най-големият етап на премахване на такива незаконни постройки. С него довършваме в почти пълна степен премахването на незаконното строителство. Ще остане само законна част в квартала. По този начин да премахнем днес тези постройки. От тези 150 постройки 14 са доброволно премахнати преди няколко месеца. 101 ще бъдат премахнати днес и 30 има, които са в съда, обжалват и очакваме решение на съда, след което ще, ако бъдат, разбира се, потвърдени нашите заповеди за принудително премахване, ще бъдат премахнати и тези 30 незаконни постройки, които са в съда. Мога да ви кажа, че процедурата е проведена по най-добрия възможен начин, защото знам, че ще има много хора, които се упражняват по тази схема. Още през януари месец стартира тази процедура. Всички хора са уведомени достатъчно рано. Минаха социални, минаха полиция, за да опишат всички хора, които са тук. Искам да ви кажа, че това, което ще премахваме днес, е извън регулация, т.е. тези терени, на които се намират тези постройки, няма как върху тях да има каквото и да е било строителство. Между другото, в закона няма никъде процедура по узаконяване на незаконно строителство, т.е. и на тези въпроси даваме отговор, че узаконяване на незаконно строителство няма в закона. И другото, което е, че това е държавен горски фонд. Това не е дори общинска територия, така че ние си изчистваме този държавен горски фонд, премахваме незаконното строителство, реда и законността трябва да бъдат на първо място. Има много хора, които говорят за ред и законност, обаче когато трябва да се прилага, знаете, че се плашат от това. Община Стара Загора не се плаши да спазва законите и това, което беше извършено преди може би над 20 години като незаконно строителство, ще бъде премахнато днес. Между другото, и директора на ВИК е тук, не случайно, защото тези хора, които живеят в тези къщи, са незаконно свързани към водопровода. Те не плащат и ВИК нямат абонати там, това може да се потвърди от директора на ВИК, което означава, че те ощетяват всички останали абонати в града и днес, премахвайки тези незаконни постройки, ще извършим още едно добро дело, а именно да помогнем на ВИК да се стегне системата. Всички ли са в Лозенец? Всички, да. А има ли напрежение, господин Тодоров? Няма как да няма напрежение. От няколко дни ми пишат непрекъснато хора и в Фейсбук и получавам и СМС и обаждания на телефона, но аз съм казал винаги, че това, което го правя за града си, за това да има законност, ред и смятам, че след години ще разберат много хора, че тази политика е била правилна, защото други градове, в които това не се прави от кметовете, ще имат огромни проблеми с незаконното строителство, с гетата, които се оформиха там, с плащането на сметки и въобще много други социални проблеми, които се отварят с изпълнението на незаконно строителство. Общината има ли такива изпълнения къде хората и въобще има ли такава процедура тези, които няма къде да отидат? Имаме, разбира се, 6 семейства са поискали да бъдат настанени към момента. Те ще бъдат подкрепени от общината с, разбира се,
всички, които отговарят на изискванията, ще могат да бъдат настанени. До момента само 6 са поискали да минат през тази процедура, но ако има и други, ние сме готови да ги изслушаме, да им приемем документите и да видим дали отговарят на всички законови изисквания. Освен тия, които са в съда, можем ли след днешната акция да кажем, че наистина това е края на незаконното строителство в Лозенец? Да, можем да кажем, че това е края на незаконното строителство в Лозенец, защото до преди тази акция, вече казах, бяха премахнати над 450 незаконни постройки. Представете си колко много е това. А с днешните 101 стават вече над 550. В голяма степен това, спомняте си първия мандат, когато бях кмет, когато бяха повдигнати тези всички въпроси, когато бяха и големите пожари, хората, знаете, че още тогава поискаха незаконното строителство да бъде изчистено от града ни. И аз съм спазвал това, което хората искаха. Още тогава описахме всичко и смятам, че с днешната акция вече ще приключим с тази тема в квартал Лозенец. А и тези хора няма да бъдат държани като заложници, защото в годините, знаете, хората им обещават, че ще ги узаконят. Това е невъзможно по закон. Те нямат нормална вода, нямат нормално електричество. Даже имаме сигнали, не сигнали, това са си установени неща, че има ромски тартори, които ги държат в зависимости, като им пускат ток и им продават ток. Тези, които са законни, имам предвид, свързват незаконно останалата част от квартала и им продават ток. Да, срещу, разбира се, по-висока цена. Така че ги държат в определени зависимости. Ние ще прекратим тези зависимости още днес. Това последните незаконни къщи ли са? Да, това са последните незаконни, които сме подписали първоначално, и да има някакви останали незаконни, те са от много по-малки размери. Има ли някакви данни, в които да никнат нови, да сте ги напипали в зародиш? Не, няма такива, които да никнат нови. Вие сами може да проверите. Ще пуснем дрон днес, за да заснемем всичко и ще покажем на хората какво е било 2011 година и какво е в момента. И да кажете какво предстои в квартал Лозенец сега от тук нататък? От тук нататък предстои това, което пък ще направим за хората, които живеят законно тук, плащат си данъци, плащат си към ВиК, плащат си тока. За тях с ВиК сме разработили огромен проект, който ще бъде за канализация и водоснабдяване на квартал Лозенец, защото това остана последния квартал в Стара Загора, в който не е така подменено водоснабдяването и не е изградена канализация. Така че работим по този проект и смятам, че през следващите години ще го реализираме, така че хората, които живеят законно, да имат подходящи условия, да оправим и улиците и това да се стане един нормален квартал на Стара Загора. А в рамките на днешния ден ще успеете ли 101 имоти да... Ако не е днес, ще опитаме, разбира се, за да няма напрежение, което да се влачи във времето. Ако не днес, утре ще ги приключим. Колко човека живеят? Има ли силни постройка в случая 101? Има, разбира се, вие ще видите, поне 50% са масивни, да. Колко човека живеят в тези 101 къщи? Не може да се установи колко са точно, както и за адресна администрация знам, че ще ме питате. На практика на тези къщи няма адреси, защото те са извън регулация, няма как да има адреси. Ако влезете в махалата, ще ви спекулират, че там има адреси, но те са се регистрирали на други улици, а пък удобно казват, че са им издадени лични карти на тези адреси. Там адреси няма. Няма как да има. Това е извън регулация и не са законни къщи. Жандармерия колко има? От 4 области. 150 къща са имали електричество. Това означава ли, че всички са създавани чрез трактори или пък бе? Ако някой ги е вързвал преди да стана аз кмет, е било абсолютно незаконно и да си носи отговорността. Така че аз като кмет, знаете каква политика съм изповядвал още от първия мандат до сега. Незаконното строителство се премахва, тези проблеми се решават, като се спазва закон. Това е единственият начин, за да имаме нормалност в държавата. Всичко друго са свободни съчинения. Жандармерия от колко области? Разбрахме от 4 области. Колко души присъстват днес? Над 100 души жандармерия има, за да помогнат да се въведе обществения ред и да няма напрежение, за което така спомняте си при първото събаряне какво напрежение имаше огромно. Сега смятам, че хората знаят, че общината
си върши работата. Ние нямаме нищо лично против никой, против тези хора, против етноса, но това са проблеми, които ще видите, че трябва да бъдат решени. Като се качим сега на високото, ще видите какви незаконни сметища има около тези къщи, защото там няма нормално сметосъбиране, няма сметоизвозване, няма как да има извън регулация, ние не можем да даваме пари за това нещо. Така че... А колко ще струва на общината? За това господин Столанявски, който тук може да каже, да, мисля, че ще бъде над 100 000 лева, ще струва. Тази акция. Да, тази акция, но пак казвам, трябва да се направи това нещо. Между другото, тъй като много хора питат какво ще става с тези, които са живели в къщите, когато ние ходихме с анкетите да питаме кой е построил тези незаконни постройки, никой от тях не признава, че той ги е строил, разбира се, защото ще трябва да получи акт от общината и това, което събаряме в момента, те ще трябва да си го платят. Така че много малко от тях са заявили, че те са построили постройките. Много организации казват, ще ви съдим съответно в европейските институции. Аз не знам как ще ни съдят при положение, че тук няма кой да се легитимира като лице извършил тези нарушения, като изключим тези 30 постройки, за които има подадени жалби, за които са се легитимирали все пак някакви лица. Очаквате ли провокация на това време? Сега, днес, надявам се, че провокации няма да има, въпреки че така знам, че през предните дни различни политически партии да са се опитвали да се организират и да спрат тази акция. Но знаете, че държавата и общината е най-силна и тя следва спазването на закона, така че очаквам хората в квартала да правят също, да спазват закона, иначе всичко друго е хаос и безвремие. Ние благодарим. Сега да се качим, ако искате, горе, за да можете да видите цялата картина. Почва работа на телевизията.